Ниските етажи на корупцията масово са превзети от БСП. Още по времето на Станишев, даже малко преди това, те почват да търгуват с кадруване. Самата партия си го има в устава, че ако партията те назначи някъде на работа, ти си дължиш членската ти вноска в БСП, официално, е 10% от работната ти заплата. И аз ако получавам 5000 евро заплата, 500 евро ми е членската вноска на месец. И респективно, ако си спомняте, имаше един списък преди време от Корнелия Нинова, който изтече, с едни 600 човека, които бяха предложени да започнат на работа в новото правителство. Познайте какво? Всички тези 600 човека и до ден днешен са на ключови позиции назначени. И това отговаря на въпроса, защо БСП се продаваха на Пеевски, защото си изтъргуваха кадровиците. И в момента това, което се вижда, е, че новото правителство работи с старите кадровици на БСП.